Добре дошли в Бялата лагуна, перлата на Северното Черноморие. Мястото, където природата среща лукса и създава идеалната обстановка за вашата почивка. Този уютен апартамент предлага всичко необходимо за вашия комфортен престой. Насладете се на просторната дневна, модерната кухня и стилните спални, които създават уют и релакс. Апартаментът е разположен на първа линия, граничещ с плажа в спокойната местност и Канталъка. Насладете се на панорамния изглед към морето и удобствата на близките магазини и ресторанти. На ваше разположение са безплатен паркинг и високоскоростен безжичен интернет, за да се чувствате като у дома си. В околността ще откриете 3 магазина и 2 ресторанта, както и пътека, водеща до 2 допълнителни плажа, разположени само на 5 минути пеша. За повече информация и резервации, моля свържете се с Бойка Георгиева. Също така можете да използвате Viber или WhatsApp. Резервирайте вашата почивка сега и създайте незабравими спомени в Бялата лагуна. Очакваме ви!